Thank you.
zweite Überschrift. Носим още срама по челото. Синева от бича, следи от теглото. Нека спомена люто от ти непозор, да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека. Гласица стара, и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, повратани още от комота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде, на връх планината, що небето си ни укрепи с рамената и стига се един тих, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, едно име, що вечно живее и в нашата история като легенда грей. Едно име, ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама и на клеветата струшава зъба. О, Шипка! Три деня младите дружини
как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя рева. Пристъпи участи 12-ти път. Късти орди лазят бурвата дива. И тела е стелят. И кръв е залива. Бури подир бури. Рояк след рояк. Сулейман Безон безумни. Сочи върха пак и вика. Търчете! Там усърейте! И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах храмовно въздуха разпра. Върхът отговори с друг вик. Ура! И с нов дъжд от куршуми, камъни и дърве. Дружините наши, оплискани в кърве, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Що тук? Бивам полно. Прав си, Оре, говори се. Това е, че ние сме трябваше да поканят на турците. Ей, чакай, да попадат. Ние имаме форма. Ние имаме форма. Ние имаме форма.